Кои министри се явиха в следствието и има ли хаос в болниците след отмяната на пръстовите отпечатъци? Репортерите на Нова търсят отговорите. Първо към Десислава Георгиева и разпитите на министри. Деси, слушаме те. Добър вечер. Освен здравният министър в оставка Петър Москов и неговия заместник Адам Персенски, от прокуратурата бях категоричен, че нито един друг министър няма да носи отговорност за подписаното решение за дарението на ваксините. Причината, решението като цяло било добро, но начинът по който Москов го изпълнил, нарушил няколко закона, вследствие на което настъпили имуществени и неимуществени вреди за държавата. Днес на разпит в следствието бяха четирима министри в оставка. Първо в следствието пристигна Меглена Кунева. Влезе с кола с затъмнени стъкла. И излезе по същия начин. По-словоохотлив беше колегата на Петър Москов от реформаторския блок Николай Ненчев. Очевидно има политически елемент. След близо час разпит Ненчев си спомни дебатите за ваксините. Спомня си, че това ми е останало. В едно от заседанията на Министерски съвет коментирахме темата и беше представено това нещо като спешно и необходимо за страната. Трета пред държавното обвинение се яви МВР шефът в оставка Румяна Бъчварова. Установихме как е минала писмената процедура за решението от 28 май и обясни както обикновено. Мисля, показаха ви подписа, ви попитаха ви дали е вашия и... Ми не са ме питали даже дали е моя. Дали прокуратурата изпълнява поръчка, защото атакува кабинета след като вече е с единия крак извън властта, Бъчварова беше лаконична. Представете ли се, ако бяхте нормално правителство на поставка, че щяха да ви извикат следствие? А това не коментирам, това е нещо друго. Това е въпрос към прокуратурата. Защо в този момент, какво е станало? Повдигаме обвинение на тези лица, за които сме събрали доказателства. Не, прокуратурата не се интересува от това дали конкретното лице има власт или няма власт. Последна в следствието дойде Теменужка Петкова и запази мълчание като Меглена Кунева. Дайте. Освен тях четиримата на разпит утре ще се яви Томислав Дончев. Оказа се обаче, че не всички в кабинета са получили все още призовки за разпити. Аз нямам призовка и не съм на този етап на извикана в прокуратурата. На разпит нямало да бъдат викани 7 министри, тъй като техните подписи по непотвърдена информация не стоят под решението. Очаква се утре прокуратурата да повдигне и още едно обвинение на още един министър в оставка, военният Николай Ненчев. Но не за ваксините, а за ремонта на двигателите на МиГ-29 изтребителите в Полша. Това заяви самият той днес, докато беше на разпит в следствието. Информация на Десислава Георгиева по този казус. Благодарим.